Здравейте, аз съм Криси Цветкова. Вие сте с ZoomIn, част от Радиокаст платформата с подкасти. Може да ни откриете на интернет адреса ни, radiocast.bg. Гледате ни в YouTube, слушате ни в Spotify и в Apple Podcasts в деня, в който се събудихме с новината за спрения газ от Русия, а буквално преди минути правителството в лицето на Кирил Петков и Асен Василев обявиха, че ще пращаме оръжия за Украина. Тук в студиото на Радиокаст е журналистът от 24 часа Виктор Иванов. Здравейте! Здравей! Радвам се, че си мой гост днес, за да си поговорим за доста горещите теми, които буквално ни заливат какво мислиш за тези новини, с които днес се сблъскваме? Каква е, каква е твоята позиция? Аз лично съм, може би, обезпокоена в чисто личен план. За газа ли? За газа, за войната, за оръжията и заобщо за позицията на България, която ми се струва, че може би се. Избистрия в момента. Така засилва се сигурната ни позиция по тези много спорни въпроси, но от друга страна, така, в мен има някакъв, някакво недоверие към действията на правителството. Ами, за мен днеска е един много хубав ден. А, първо, без особени щети за България, Русия ни тласна да си доземе мястото там, където сме. Да се отделим по някакъв начин от тази зависимост. Да прекратим ползването на руски газ, а, да почнем открито вече да предоставяме оръжие на Украина, тъй като до сега ние го правим, но някакси под сурдинка, нали? разбираме през девети източници колко български амуниции са влезнали в Украина. А, сега вече прекрасното е, че а, България заема позиция, позиция за енергийната си ефективност, за енергийната си независимост, която въпреки всички заклинания, че сега юни месец ще пуснем гръцката връзка и всичко ще е на 6, аз не вярвах, че което и да било правителство би. Финализирало те да процеси. Да. Каже на руснаците ми, окей, пич, свършихме сделката с вас, до тук сте. Да, значи трябваше да ни откажат те, за да може ние по някакъв начин да се стегнем в кръста и да а, завършим тези а, тръби и да а, си подсигурим доставките от друго място. А няма ли да е по-скъпо? Казват за Азерския газ, че ще е по-скъп, въпреки че преди минути буквално Сен Василев каза, че всъщност той бил по-ефтин. Това така ли е? Зависи какво, с какво сравняваш. Ако сравняваш а, фиксирани цени за 20 години напред с борсови цени, в един момент едното ще е по-скъпо, другото ще е по-ефтино. А вероятно става дума и за количества. Ако купиш 2 милиарда кубически метра, ще е едно, ако купиш 20, ще е друго. За много неща става въпроси. Не може на нещо, което принципно е борсов, борсова стока, така или иначе. Ти да кажеш кое е по-скъпо или по-ефтино от тук след 5 години при положение, че това е пазар. Каквото е такова. Да, ти спомена и преди а, малко че има доста альтернативи на газа. А вецове. Това е, това е момент, а, в който ни се случва. Реално, в момента зимата приключи, потреблението в България намалява доста. И а, този липсващ руски газ на първо време а, лесно може да бъде заменен от. А, Собствено производство на енергия без проблеми могат да бъдат пуснати вецовете да работят като хората истински на 100% и да произведат огромно количество електроенергия. Аз лично съм загубила малко доверие в собствената производителност на нашата държава. Имам чувството, че напоследък, в последните години, България не произвежда нищо. Сякаш ние сме един консуматор, който внасяме всичко отвън. Можем ли наистина да, да, да подсилим държавата си в условията на тази криза, която е от, от всички страни, и, и да започнем да произвеждаме повече за нас? Първо, това, което ти казваш, България не произвежда нищо е някаква форма на нихилизъм, която тя, Абсолютно. тя битува е. сред а, нас а, 30 години вече. И то не е вярно. А, България е най-големия производител на електроенергия на Балканите. Да, благодарение на в Голяма част от, а, от а, източна Европа. А, в същото време България е доста сериозен производител на всякакви промишлени стоки, С които ние да не ги виждаш, не можеш да си сложиш маратонките, де да знам, Благоевградска котка и Би да казваш, че това, това са български маратонки. Но всъщност България е много сериозен производител на доста неща. Да, факта е, че имаше по време на пандемията предприятия, които изведнъж, произвеждайки техните стоки, които в повечето случаи са за износ, започват да произвеждат маски и други предпазни облекла и така нататък. Така че вероятно имаме някакви сили, но те ми се струват толкова нищожни. И изобщо така, способностите на нашата държава, за съжаление, колкото и да звучи антидържавническо, ми, ми, ми изглеждат нищожни. Имам чувството, че сме че ще продължаваме да обедняваме. И всъщност основните страхова на хората сега в тази енергийна криза, за която управляващите ни уверяват, че няма да е криза, а, както и ти вярваш в това, което ще бъде супер, ако действително се окаже истина, но примерно, че бензина ще стане 5 лева от утре. И а, храната в магазина ще стане непосилна за закупуване. Аз изпомням 90-тарските кризи и как от магазините липсваха основни стоки и услуги. И нали, се редяхме на опашки за хляб и мляко. А тогава всеки, тогава всеки си преценява <clears throat> дохода, с който разполага, защото той не може да се увеличи толкова бързо, колкото цените. А, за какво го дава? Ако бензина стане 5 лева дали ще ходя всеки ден с кола на работа. Има градски транспорт. Да, ще пътувам по час повече в посока, окей, okay. но срещу доста по-малко пари. А, няма Ама го... човека не иска. Той не иска да се разделя с удобствата си и защо да го прави погледнато реално. Тогава да изкара повече пари. Да изкарва повече пари. В смисъл, <сък> не може. Удобствата не са даденост даденост трябва да са те нещата, които са жизненно важни. Вода, въздух, някакво базово ниво на отопление, подслон, базов хранителен пакет. Но всичко останало, трябва да си го изработиш. В не можеш да кажеш, ми, ми аз искам да ходя на море. Ми хубаво, всеки иска да ходи на море, ама държавата ли да ни подсигури морето? Да, всъщност държавата трябва да подсигури основните ресурси и трябва да подсигури а, сигурната позиция на България в а, условията на на тази криза и може би действително е добра новина, че все пак има някакво решение от тази управляваща коалиция, защото напоследък имам чувството, че единственото нещо, което обединяваше тези четири партии е това, че ние трябва да правим всичко, само и само герб да не се върне на власт. И във всяко едно друго, всеки един друг казус, някой беше против както и в случая с уражията, БСП каза, ако това решение се вземе, ние излизаме от коалицията. Прогнозираш ами... ли това управление да остане стабилно в настоящата ситуация? Да, защото Бойко Борисов все още има прекалено силно пушило. Никой от управляващите партии не може с ръка на сърцето да каже, отиваме на избори, аз печеля и правиме едно правителство, вече без хикс игреки взет от коалицията, които Сабай дефолт, Букуция, аз трябваше да си работя с тях да, няма и, няма, аз ще, и аз ще довърша разправията с Борисов. Един бързи избори никой не може да гарантира, че Борисов няма да се върне на власт. Да, да, той днес тръгна по а, пътищата а, отново с а, джипката с Севделина, която го снима през цялото време с гитка, която а, вика оставка, и той буквално така в неговия стил, биейки се в гърдите, обясняваше, че е построил пет тръби, и че това правителство нищо не струва и нищо не е направило, и а, подобни изказвания, които а, така облечен в бяло също така, някакъв символ готви се да атакува. Първо, той, той, не е спирал да обикаля. Не беше се кротнал по едно време. Не, просто не се е показвал по фейсбук си. Той не се е спирал да обикаля. И това е характерно за всичките му над 20 години в политиката. Да, Борисов, това е един, никога една от не се Му за успех, действително, че се прегръща с хората от народа. Не само, че се прегръща, той и Кирил Петков ходи да се прегръща, но Борисов успява да слезе на нивото на всеки. По-трудничко е, се, се качва на някои високи нива, но пък в крайна сметка изборите се решават от ниските нива. Да, от масата хора. А ти, ако в крайна сметка утре, утре не, но да кажем някои анализатори а, прогнозират как едва ли не в средата на май, което е доста скоро, би могло да се стигне до оставка на това правителство и евентуално до предсрочни избори. Ти, какви прогнози би направил? Защо могат ли да се направят прогнози? Предвид бъдещите политически политически... Като начало дъщеря ми ще ги претрепеш, защото и прововат второ лято поред. А, иначе, за мен допускането, че това лято ще има пресрочни избори, е доста смело и не би го направил. За да се предизвикат пресрочни избори, е нужно една от партиите да реши, че може да спечели избори. Например, БСП. Сега може да са си повярвали в, в, в тази ситуация с оръжията. Mm -hmm. Тоест хора са много против изпращането на оръжия за Украина. БСП са социалисти, но не са идиоти. Мислиш ли, аз напоследък, през последните не, години, доста си мисля? Тези, мисли, които решават, кога да ходят на избори, не са идиоти. Те са пределно наясно, че не могат да отидат в момента на избори. А добре, една бъдеща партия на генерал Стефан Янев, така наречена... Тя не може да, да предизвика партия. избори? Не, тя ще се появи като един кандидат. Изборите ще бъдат предизвикани и ще се окаже, че има един нов силен кандидат, който за кратко време, както продължаваме промяната миналата година, да събере вота на разочарованите хора. Зависи колко време ще му бъде отпуснато на този водещ кандидат да бъде забравен. Кога ще се направи Стефан Яне в партията? Колко време ще мине след това до някакви избори? Каква ще е причината за тези избори? Аз, честно казано, преди зимата не предвиждам избори, защото там е другия възможен мотиватор, да го наречем, за разпускане на коалицията и това е социално напрежение. С улични протести и така нататък. Да, обикновено те се случват през зимата. М? А и трябва да видим как ще се развие цялата история с газовите доставки. и Стана ясно, че България има газ за един месец, да си задоволи в момента, в настоящата М -м -м. ситуация към днешна дата. В крайна сметка всичко се променя бързо. Може да се окаже, че в други ден Русия ни пуска отново доставките на газ. Възможно е, да. Напълно е възможно. Възможно е, може пък <кък> Ердоган да реши да ни продава руска газ, която той купува. Има хиляди варианти. За един месец могат да дойдат кораби от Египет с стъчен газ. От Кипър. От Америка дори. България не е някакъв огромен консуматор на природен газ, че да не може да се намери за нас. А добре, все пак има държави, които ще заплащат за природния газ с рубли. И това е, например, една Германия. Унгария, вече там нали, коментарите са. тия не подлежат на коментарите. Точно така, да. Но, например, Германия е много интересен казус. Те пращат танкове в Украина, същевременно, също времено ще си купуват а, а, руския газ. Германия, заради историческата си вина, тя още от времето на Аденауер има една Остполитик, която е много двойнствена спрямо преди Съветския съюз, сега Русия. А, това от една страна. От друга страна, в, в, при германците, чисто практически, а, това, което ние примерно ползваме като природен газ за един месец, те го използват вероятно в индустрията си за 3-4 часа. Даже за часове, ще да кажа дни. А, и в при тези обеми. При за тях е много по-трудно да намерят да намерят заместваш доставчик. И тогава те са принудени да търсят някакъв плавен преход. А, в България е много лесно. В смисъл, представи си, ние сме бабичката, която отива до магазина за хляб. Тя търси един хляб. Ще си намери. Ако не е с семена, ще е добруджа. Ако не е добруджа, ще еди къв си и така нататък. Но тя ще си купи един хляб. Германия е кетеринг фирмата, която спешно търси един тир хляб. Ма е сега. В пет след когато всички пекарни са затворили. Това налага тази двойнствена позиция, защото до някъде е двойнствена. Поне такива са коментарите в нашето обществено пространство, че ние няма как да не изпратим оръжия и да сме против войната в Украина, или пък да си купуваме а, руския природен газ с рубли и да сме против войната в Украина и да сме против Путин и управлението му. Защото така излиза. А а ето, че Германия показва обратния, пример. Тя ост политик на Германия винаги била двойствена игра. Не може да си го позволиме ние в България да, да лавираме по този начин. Запазвайте Аз националния смятам, си интерес на първо място. Не смятам, че това е от първа страна, първа гледна точка честно да постъпваш по този начин. В смисъл определи се в ляво вдясно тези са добрите, тези са лошите. Това много ни липсва в България, да кажем кои са добри и кои са лоши. Ние нямаме ясното разбиране кое е добро и кое е лошо, дори на това библейското ниво. Ние не знаем да сте Божи заповеди. А... Може би е въпрос на самочувствие, на национално самочувствие. М не, не. А и не съм сигурен, че Германия в момента следва м дългосрочния си национален интерес. Реагират в а, ситуация на, на, Те реагират традиционно в ситуация на криза, така както биха реагирали винаги. С малката разлика, че вече няма Меркел, която беше силният човек в Европа. А, има Макрон, който стана силният човек в Европа. И Германия вече няма да е това, което беше. Поне в следващите пет години. Това по някакъв начин е, не е ли притеснително за изобщо за европейската стабилност, за нашата а, така, ориентация? Някаква пренареждана на тези, тези сили? Не, не е. Защо да е притеснително? Това са два центъра, които винаги са съществували в Европейския съюз. И винаги, когато Германия е била по-слаба по е. и колеблива, Франция е. Иземала ролята, след това обратно Франция изпада в някаква такава криза на самосъзнанието и Германия взема ролята на. Такава въпрос е къде се появи достатъчно силен лидер. А... Да, сега би трябвало след изборите във Франция Мариам Макрон да засили позициите си, независимо от малката преднина, с която ги изигра. Да, но, но това нищо не, нали, смисъл. Как те си разменят ролите, то има значение за двете страни. Но няма никакво значение за Европейския съюз. Това винаги е било франко-германски блок. Да, и те си подхвърлят топката един вид. Подхвърлят да се върнем, да върнем тук в, в нашата реалност. В крайна сметка, действително, действително е много нестабилно това управление. Сега, дори да е най-добрия вариант в момента, предвид останалите потенциални управляващи мен ми се струва, че е много нестабилно и че не може да, да, така да роди някакви солидни решения и спрямо доходите на хората. Това е една тема, която страшно много вълнува всички и то напълно закономерно, защото ние всеки ден живеем, всеки ден ходим в магазина, гледаме си децата и а, така нататък. Направи ми впечатление един твой коментар а, преди време по повод. А, Идеите за увеличаване на работната заплата, чрез различни стимули, като ваучери за 200 лева. А, аз като служител на заплата, доста бих се зарадвала, когато моя работодател реши да ми увеличи заплатата mm -hmm. с 200 лева, дори под формата на ваучери за покупки и така нададък. Ти изрази някакво мнение, че всъщност това до някъде ще подхрани инфлацията още повече и че всъщност тя отново ще изяде тези пари. Какво? Ами... Аз, аз лично не го разбирам точно Виш, по този а... начин. Обисни, ваучерите, ваучерите, независимо дали ги даваш на работник или на пенсионер, това са бързи пари. Ти тях не можеш да си ги задалиш. С тях си увеличаваш потреблението. Да, те отиват директно в магазина. С тях ще си купиш храна, съответно, с останалите ти там 200 лева, които ти останали вместо тях. Ще си купиш какво да си купиш. Може да си купиш Сметката, примерно, за ток. Ако ти стигнат. Mm -hmm. Приемаме, че ти някакси си направил сметката, щом си стигнал до тук толкова години, ти си направил сметката как да покриваш едното и от другото. Просто някъде ще се разшириш. Да, да, ама когато ти се разшириш, това е много хубаво за тебе. Когато и аз се разширя, това е много хубаво и за два мани. А когато обаче това се случи с една маса от 2 милиона или от 6 милиона, зависи Нали, дали ще дадеш ваучери на всички, или само на пенсионери, или само на работещи, еди къде си. Изведнъж вкарваш в економиката огромно количество пари. Това, което предизвиква огромното количество нови пари във всяка една економика, е естествено желание в бизнеса да ги измучи. Бизнеса ще ти вдига цената на хляб, на сирене, на на квото пожелаеш, до момента в който ти си склонен да я плащаш. Да, плащаш да. В момента в който една решителна част от хората откажат да плащат тази цена, бизнесът ще намери равновесна точка, в която той няма да губи от производство, ще продължи да печели и ще продава на цена, на която ти е да плащаш. Дали ще играе с грамажите, дали ще смени рецептурата на сиренето, или ще направи някаква друга иновация, това си е негов проблем. Той да си решава. Той затова е бизнес да си решава тия проблеми. И добре, обаче, човека не може да се откаже от основните си нужди, а вече се оказва, че заплатата става все по-намаляваща заради тази огромна инфлация, която казва, че тази година до края на годината може и 20% да стане. Ти не можеш да се откажеш да, да си купуваш хляб и да си плащаш сметките, и да продължиш да поддържаш някакъв стандарт на живот. Много хора не искат да се откажат да се возят на колите си. Точно заради това аз мятам в така най-песимистичните ми прогнози, че бензина действително ще стане 5 лева и задръстванията по улиците ще бъдат същите. Защото българина не иска да се откаже от тези неща. И ма, няма ма, да, да каже, не, аз ще спра да го правя, ще се кача на автобуса и това да стане до такава степен масово, че бензиностанциите а, да намалят цените на горивата. Това ти какво си склонен да направи, зависи само от тебе. Или си ограничаваш луксозното потребление. Значи, окей, okay, до сега съм си купувал нови дрехи веднъж на 3 месеца. Купувал съм си книга веднъж на седмица. Ходил съм на кино веднъж на седмица. А, влизайки в магазина не си купувам само това, което ми е наистина нужно. не си взимам и френски сирена, и някаква глезория, и буркан тело и така нататък. Това луксозно потребление, то може да бъде отложено. Аз няма да умра, ако не изям бурканно тела, нали? Това е така, но това няма ли пък да забави по някакъв начин економиката? Нали? Економиката трябва постоянно да се развива? Ама да има. Да економиката, економиката се развива балансирано. Тя няма как да се развива, ако тя не е балансирана между потребителя и. производителя. А какво мислиш за намаляването на ДДС на основни храни, например, пак една а, теза, която прави напрежение вътре в управляващите, тъй като идеята е на естествено на социалистите, а пък финансовият министр, нещо за което аз го подкрепям в случая, е, че това няма да доведе до някакъв ефект за потребителя, което в крайна сметка е целта. Това може да подпомогне някакви конкретни сектори. Но пример, е хотелиери и ресторантьори, на които ДДС беше намалено заради пандемията. В крайна сметка те не намалиха, дори увеличиха своите цени. Да, те имаха нужда от подпомагане на тези сектори, тъй като най-много пострадаха. Но в крайна сметка тук в момента трябва да се гледа как да се подпомогне на, на хората. Как да им се помогне в а... А... тази а... криза. На да измислят начин, така че да контролират, че тези проценти от ДДС няма да отидат към печалбата на бизнеса, а ще бъдат намалени от към цената, окей, okay, нека се пробва този вариант. Когато става въпрос за стоки, които са от базова необходимост. Хляб, детски храни, сирене и какво може би пресни плодове и зеленчуци. За мен е много по-важен проблем е а, отказа на държавата въобще да разговаря върху намаляването на ДДС-то, примерно за и ликвидирането му, след като е даде тази възможност, за продукти като книги, като вестници, които осигуряват информация на хората. Истинска, проверена информация. В вестниците няма фейк. В книгите няма фейк. Те дават култура, дават образование, дават знание. В същото време, да, тук защитавам и моя интерес като вестникар, но в същото време не знам колко хора знаят, че вестникарската хартия. В последната календарна година поскъпна над 300 пъти. А, 300%, прощави. Да. Някой забеляза ли? 300% увеличение на цените в. И в книгите, и в. Да, те реално не могат да си позволят да, Всичко това да го се постига чрез намаляване възнагражденията да. на. А... Дали са авторите на книги, дали са редакторите, дали са коректорите и така нататък. Това е много. Това е буквално е фатално, тъй като ти, намалявайки възнагражденията, не можеш да очакваш и добро ниво, вероятно, или пък се съкрещава персонал, което пак води до някакво сваляне на нивото на крайния продукт. По принцип, да, <laughs> има да. такова отражение. Да, в крайна сметка трябва да се стремим към... И, и примерно за ето такъв тип стоки, честно казано, включително защо не за... А... Ма те не са чак такъв, за... може би, принос в държавната хазна. Те са данък. минимален абсолютно. принос и за държавата е абсолютно все тая, дали ще се плаща или не. Но за браншовете е огромна помощ една огромна възглавница, върху която те да стъпат, за да се изправят отново на крака. Да сложим тук и други културни продукти. Дали ще са... Театъра, киното. Театъра и киното. Дали ще са музикални изпълнители, български и така нататък. Ето за това наистина си заслужава. Това е една огромна дискусия, очевидно. Доста важна, явно за всички. Ами да, обаче, когато поставиш Книгата срещу комата обикновено побеждава комата. Така е. Факт. Особено когато от всички страни хората са стресирани и заливани всеки дневно с абсолютно разнопосочна информация за това, какви е, е, несигурни дни ни очакват. И когато огромен процент от хората мразат да четат. Мразят да четат, да, и се поддават така на, на вълната. Не, той, той не вижда ценност в това нещо. Той не се подава на вълната. Той, той вижда ценност в комата, защото се наяде. Mm -hmm. Като му намалят ДДС, ще си вземе и слонина към този комат. Но не вижда ценност в културата, в възпитанието. Ами да, обаче тук малко стана противоречие, защото ако трябва да режем от нашите а, разходи, това може да се сметне като част от луксозните разходи. Книгата. Той е То е киното. луксозен разход. Именно, именно. Така че. Нуждата от информация не е базисна. Тя не е нужда от за, нали, нещо, което те кара да оцелееш физически. Да, точно така и затова винаги. То ще те превръща план. в човек, в някакво мислещо същество, по-висша форма. Но трябва да си се качила малко по-малко. Но ти стеробиц, трябва нали, да, да си напълни корема преди това, за да почнеш да търсиш. Та. Именно. А тези пари, за които много време се говори, и в крайна сметка трябва да дойдат в някакъв момент, всъщност кога по пакта за възстановяване и развитие от, от Европа, които трябва по някакъв начин целта има да, да се наляят в нашата економика, да я засилят, да станем конкурентоспособни на западните държави. Това ще се случи ли? Кога ще се случи? Как ще стане изобщо? А, Божа работа? <laughs> Мислях, че ще ми дадеш някакъв по-солиден отговор. Литни, ако не, че те, на... те обещават, нали? ви, още сега, юли месец, да пристигнат някакви първите. Първите милиарди. С... Така ли? Да Аз вече за 70 вижд. милиона нещо бях чела. Аз имам една теза. Тя, тя си е лично моя, нали, че всъщност България е. Изключително развратена, ма такова пошло развратена страна от е, чакането да дойдат пари от Европа. Откакто сме влезнали в Европейския съюз, за нас той е това. Една цитка, от която падат джиотички. И нали, те отиват първо в асфалт, ма то асфалтьора като даде на еди кой си пък не еди кой си пък не еди кой си и те в крайна сметка стигат до всеки тия пари. До едни а... повече, до други по-малко. Окей, okay, да, ма за всеки. А пък крайно време е да се научим да правим бизнес без някой да, да ни помага за това нещо. Ма явно имаме. Смисъл, минута... ако, ако а... сме родени с тебе за бизнес, имаме някаква мега яката идея. Защо трябва някой да ни помага? Тя ще е успешна. На Apple, на Skype, на. А, Но защо сме много малък Мъск, пазар? Мъск, кой ме помогна? Ние сме много малък пазар и всъщност Скайп е, е измислен това... в Естония! Да, в сферата на интелектуалните технологии и науката определено няма граници. Обаче Никъде в няма други граници. производства... Да, може би границите вече на... така са доста по-размити. В, в 21 век и в ерата на интернет няма такива граници. Но въпреки всичко ние страдаме от малкия ни пазар. Дори нашия интелектуален труд в радиото или във вестника, той страда от малкия пазар. Mm. От липсата на реклами, от липсата на, на добре работещ бизнес, който има нужда да. Mm. А, и, и, и от с пари от за да. Липсата, от липсата на добре работещ бизнес, а не от липсата на, а, на пазар. А, да, ако погледнеш като територия на страната. Брой продадени хартиени копия от нашия вестник, твоите фирми слушатели, те са някакъв ограничен брой. нали, да стигнеш до 6 милиона. Толкова. Няма повече. Както би казал Бойко Борисов, не е мора. Да. А, обаче, ако се замислиш колко са а, българите по света, българоговорящите по света, а, разбира, че ти имаш един огромен потенциал. Сайта на 24 часа прави по милион и половина четения дневно. Уникални хора. То е само на български язик. Това няма как да бъде постигнато с четения само от България. И нали като се погледна трафичните данни, то, то си личи всъщност откъде идват от Америка, от Западна Европа, от да, всъщност и това е много а, готиното тук на радиокаста, защото ние сме интернет платформа. Именно Амираме ти с това, в интернет и може, това да може да те слушат а, даже на Международната космическа станция, ако не падне. Да, ама там дали ще искат да си купят Българградските маратонки? Да които ние разчитаме за реклама, например. Еми... Хубавото на модерната економика Нали, като говорим за интернет, е, че ти не си географски обвързан вече с рекламата. Да, географски обвързан си с рекламата по ефирното радио, по а, хартияния вестник, но, нали, сещаш, че рекламите на български компании, които ти виждаш на нашия сайт, а, отваряйки го, читателя в Америка не ги вижда, той вижда реклама на Walmart. И Уолмарт няма никакъв проблем да си я купи. Да, тя влиза през uh, Google, Угол, или през да. някакви други техни медиа шопове и таргетиране и така нататък. Да, не са огромни пари, но са пари. И не са за изхвърляне. И ако в крайна сметка направиш мега яките маратонки, ще не ги продаш. Стига, бе, премиера продава бил вафли в Канада. Да, значи и... ние мога продаваме всичко на всяката. Хранителни добавки в Лидъл. Така е. и ми е може е продава, може. Ми да. може продава. Добре да е все пак тези огромни пари, които толкова дали, ги мечтаят някакви хора и вече а, ще, да кажем те по какъв начин ще достигнат до, до мен, например като домакинство, като живееща в а, стара кооперация в центъра на София, която има нужда от саниране, която има нужда от соларни панели, например. Вероятно, ако се стегнете в кооперацията и си направите един проект, с който да кандидатствате пред там... Конкретната ще институция. Ще провериме коя институция. Така. И, а, може и да достигнат до тебе, след това ще се отразат а, в голяма степен нали, в потреблението, в паричната изражение на потреблението. Така че да, те ще достигнат до тебе. Ще достигнат и до мене по някакъв друг начин. Децевика ще достигнат от гледна точка на това, че може би ще имаме субсидии за да си смениме дизеловите коли с електромобили. А, ще имаме полза от това, че може би ще имаме по-редовен и по-чист градски, градски транспорт и така нататък. Да. Те ползите са много. А, обаче някак си не ми се иска да седиме и да разчитаме на тия пари. По-скоро, ако дойдат, да гледаме на тях като на такъв коледен бонус, дето се изненадваш на 13-та заплата 3 дни преди коледа и викаш, и супер, ще изкарам празни. Да не разчитаме на тях, да, защото те в такъв да. момент ще свършат. Аз а, за това засягам тази тема, защото като най-обикновен човек, а, който не се занимава с бизнес, а, с а, обикновена журналистика, Страшно много истории, разговори между приятели или на маса или в семейството и така Е, те ще дойдат тия пари и пак ще потънат в а, приятелските фирми, в а, кръговете, които така ще ги освоят и всъщност ние пак нищо няма да видим от тия пари, а, както нали, все още си караме по разбитите пътища, недовършените магистрали и така нататък. Та всъщност, нали не е ли някакъв балон цялата тази работа? Ами то от нас и зависи. Ако отново се дават без а, контрол на а, батко братко и там който ни е симпатичен, да, вероятно ще случи също. Ти by default, ти няма как да ги видиш тия е пари. Ти не можеш да си представиш как изглежда 13 милиарда така, Абсолютно, аз за това е плътам: Нали, ами пакамо, ли да ги видиш. Да. А, но би могла да видиш ефект в тази връзка Кириле Бате вземи оправи магистралията, защото е ужас. Нали? Е, баси ужас. Той сега има много по-други важни дела да оправя човека. Ми мисля след като прати калашници в Украина да вземе да почне да налива асфалт в магистралите. Това със сигурност ще му даде една крачка преднина пред конкурента с магистралите, който му диша във врата. Ами, да, от смисъл, тихо, кротко и е спокойно да оплату. вземе да ги оправи, без да си дурня, пък ще има полза. Имаш ти и ти си оптимист, като че ли така усещам в а, настоящата ситуация. Аз си мислех, че, че, ще си по-песимистично и мрачно настроен на, за Аз съм ти оптимисти, които винаги смятат, че мога да стане по-зле. Мене това ми е оптимизъм. Винаги мога да... <laughs> На тези хора да ми ли се казваше песимисти, че ти може да е по-зле. Не, напротив. Ти се радваш на това, което в момента, защото може и да е по-зле. Така е, да, абсолютно. Винаги Прави може си. да стане по-зле. Прав си. Ми да стискаме палци в крайна сметка на управляващите да намерят добър и бърз изход от да не стигаме до някаква енергийна криза, защото наистина хората са доста притеснени. Uh, страхуват се и то не без основания. Предвид това, че ние много кризи сме минали, много неща си спомняме и, както се казва, то няма нужда на тях да стискаме палци. Трябва на себе си да стискаме палци, дали сме избрали хора с достатъчно лък главите си, за да намерят изхода. То да им стиска сега палци? Ама ти добре, си... разколебахме се, че с достатъчно акъл, мен точно това ми е проблема. Аз абсолютно а, вярвам, че това беше най-доброто възможно, което можеш да се избере а, миналата година, но примерно последната изцепка с дарителската кампания да даряваме плана за плата за уръжиями, това беше една изцепка. И аз започвам вече да се колебая, тези хора имат ли достатъчно акъл? Това кампания беше тежка глупост. Виж сега, аз често пъти се... Усъмнявам в тези им качества. Но. А, твърдо вярвам, че там човек с мозъка Асен Василев, Кирил Петков е красивото лице. И докато Асен Василев не е произвел някоя глупост, значи нещата са под контрол. Да, днес той така имаше основната дума по време на пресконференцията за позицията на България спрямо оръжията за Украина за енергийната независимост от Русия, за действията, които правителството ще направи, така че може би естествено ти наблюдаваш процесите вече колко години? Повече от 20 със сигурност, като репортера и, редактор, и 24 часа. 97. 25 години почти. Много. No. А вестника скоро направи 31 години. 31 миналата седмица. Миналата седмица. Малко преди валига. Абсолютен а, а, пример за мен на издание, което по някакъв начин 31 години държи нивото на преста в България. Аз не мисля, че има друг пример. Особено през последните години, когато поради много-много фактори стана трудно. Държите нивото. Много, За което Много е... по-трудно в момента. В смисъл... Айде да кажем на слушателите, че ти също си била час от 24 часа. Аз, аз, ви, аз ви го казвам често, не го крия, <laughs> защото се гордея в крайна сметка. И... и тогава, ако ни беше трудно, защото трябваше много да се бориме с конкуренцията, имаше с кого да се бориш, да предложиш нещо по-интересно. Точно така, такава. и си имаше състезания определено. В момента няма с кой да се състезаваш. За съжаление, в последните 12 години загина голяма част от преста в България. А когато няма с кой да се състезаваш, е много трудно се състезаваш. Но се надяваме да успяваме да. В смисъл. Не, ние не се надяваме, ние се стараем да си спазваме нашите си принципи. Професионалните качества, които така или иначе ги притежаваш а... и, и ги държиш. Не, то ги има принципите за наята. Те от времето на откриването на печатарската машина са едни и същи. А от там нататък... Да става какво чете. Но ти, в крайна сметка, спомена тези огромни цифри в интернет, така че това е посоката. Няма, няма колебания. Интернет, да, да ма а, В медиите и, изобщо, така, целият медиен интегриран продукт, който вече съдържа в себе си и радио и видео и съдържание, това е. Действаш, продължаваш напред и, в и търсиш. Интернет, нови възможности. В интернет проблема е, че. По друг начин се ползва информацията. Ако отидеш да си купиш вестник, ти съзнателно си избираш да си купиш 24 часа или който и е да било друг вестник. И отделяш твоето левче, лев и 52, там колкото е цената в съответния ден. Ако решиш да слушаш радио FM+, ти съзнателно решаваш да слушаш радио FM+. Аз Влизам в колата или си мия зъбите и искам да слушам това бе. Аз правя отново съзнателен избор. Полагам усилието да си включа радиото, да го настроя и така нататък. Ако искам да гледам телевизия, дали ще е BTV, дали ще е нова и така нататък, отново е съзнателен избор. В интернет голяма част от особено по-младите читатели, и това, между другото, ми прави впечатление, че не е при тези най-младите, в смисъл 14-15 годишните, които са много съзнателни типове, а има една дупка между 20 до 30 годишните, които при тях всичко е набутано през социалните мрежи. Те често пъти не правят разграничение цъкайки на едно заглавие, те не поглеждат. Да, откъде е? Да, откъде е дори? Дали си заслужава да цъкнеш на него? Да, източника в крайна сметка определя по степен на Това ползване на информацията а, променя нейната стойност много. И прави разпространението на истински новини много трудно. Да, така е. Има го този момент. И въпреки всичко, си мисля, че а, е въпрос на на някакъв чисто житейски опит. Ти спомена тази. Аз нямам представа защо такива са твоите наблюдения за 20-30 годишните. Мисля, че е много индивидуално. И да, те, вероятно, наистина били са на какво? На дестина години, когато а, започна да се развива Facebook и всички останали а, големи социални мрежи. Действително, те са оформени през, през тях. Не толкова през потреблението на, на традиционните медии, колкото на социалните мрежи. Но се си мисля, че. Отново има съзнателен избор и ако ти създаваш това, което правиш по възможно най-добрия начин, пак ще се пребориш до, до своята аудитория и тя пак съзнателно ще те избира в това огромно море от информация. Това е единствения начин да, да го постигнеш. Няма никакъв друг начин. В смисъл не можеш да платиш реклама за да стигнеш до тези хора до, с нивото което би направил, вършики си качествено работата. Да. Много ти благодаря за този разговор. Аз ти благодаря за тук. А, и а, абсолютно вярвам в а, развитието на качествената преса и на качествените медии в България. И си мисля, че ако имаше преди колко десетина на години, бяхме разколебани малко в. А, аз поне. Не знам защо да говоря в нощта нещо, но аз лично бях разколебана предвид това, което се случваше в. А, на политическото пространство, защото няма да се лъжим, че двете неща са доста, доста зависими едно от друго. Да, за съжаление, а, България са Севда uh, и развитието на, на подобни канали на информация, но това е едно. Правенето на медии, правенето на вестници, на подкасти, на радиосъдържание съвсем различно. И за всички има място под слънцето и, и действаме. Между другото, това за Севда ТВ. TV... В смисъл, мене ми е малко тъжно, защото. А, в смисъл, аз знам как се появи Севда ТВ. И въобще идеята не е била първоначално а, тя да прави някаква телевизия. В смисъл, цялата идея беше, поради липсата на финанси в редакциите, да се пътува извън България. Тя осигуряваше Facebook излъчване за колегите, за да могат да видят е, той какво, какво казва на живо. Разбира се, а, идеята е. А... Оттам нататъка е грехота и ти виждаш, че не само. Той го прави вече. Абсолютно всеки Всички, го прави. Точно така. Той просто да не използваш... спря да дава прес-конференции. Например, на, в изборната нощ. Това беше едно огромно събитие. След изборите, в НДК, прес-конференции. Мястото, където се случват нещата, раждат се новините, правят се изказванията, заявките. В един момент той просто каже, аз няма и да, това беше да голямата му грешка. И това беше голямата му грешка, която в момента повтарят а, сегашните управляващи. Кирил Петков също спря да отговаря на въпроси. Направи си един преглед в видеята, качени на фейсбук страницата на Министерски съвет. Те са изявления. Той излиза, кака ниже и газ по стълбите на Министерски съвет, че му се подпават гуменките. Бърза. Бърза за неотложните задачи. Да, не е редно това. Абсолютно. Сякаш стигаме това, до Това, което властта, в един момент те не разбирате, че въпроса на журналиста, колкото може да звучи заяждащ, глупав, креслив, гаден дори, такъв човешки гаден. Нали? Цел да ги уязви по някакъв да, начин. Да, смисъл от... болка да ти причини. Да. В голямата си част въпросите са обратната връзка на политика. Защото един журналист... Да, журалист... а да отговориш, показваш уважение. У... Уважение към хората. Остави, мене ми е... От много години ми е ясно, че политиците не ме уважават, но и аз не ги уважавам, така че... Да, че взаимно. Само, че те са длъжни да показват уважение към избирателите си. Ти си в ролята на, на представителя на техните избиратели. Аз съм за тях техническия канал да научат какво вълнува някаква част от обществото. И да отговорят на тези питания на тази част от обществото. И. Те... Аз смяташ ли, защото си говорим сега тук за взаимоотношенията между журналисти и политици, а действително тази история с дарителската кампания, която шокира дори хората, които подкрепят и харесват Кирил Пътков, това изобщо смяташ, ли, че може да е консултирано, например, с някакъв специалист по комуникации и той казал, супер, това е страхотна идея, и всички ще я е прегърнат. Според мен е. Според мен е. Не бих се очудил дори специалист по комуникации да я родил, пък той да я прегърнал. А, но беше изключително тъпо изпълнено. При положение, че три месеца държавата не прави нищо да посрещне беженците от Украина. Беженците от Украина са посрещнати и настанени в България благодарение на доброволци, на хора, които са отворили домовете си без пари, на хотелиери, които са отворили хотелите си. и Сега чакат, евентуално, Очаквата, може би, парите. някой ден да вземат някой лев. И ти на този фон, да кажеш, айде сега да дадеме пак. Не, освен това, не бе, аз... Пич, аз моето съм го дал. Сега а, дай дори... това, за което си плащам данъците. Именно, дори и да не съм дала аз пак споменавам, че в чисто човешки план аз а, а, не искам да купувам оръжия, за да потушавам война, защото войната не се потушава с оръжия, тя се потушава по друг начин. Съзнавам, че трябва да се помогне и подкрепям това решение, но като човек просто си представям така нещата. Такава ми е ценностната система. Ми, да, най-малкото аз ако това ми е и желанието. Цинично, да... да кажеш да, ти. Да, да, да ще че да си отдела спестяванията, които стигат, да кажем, за 20 пистолета и ще прата 20 пистолета в Украина. Или ще преведа директно парите на Украина. Просто е цинично, абсолютно. В смисъл е той опита да. Между другото, адски ми е странно, този човек сумата години в Бълг... България преподаваше курсове по лидерство позицията му с точно тая и още на сметка. Една заплата за Украина. Това е тотална липса на лидерство. Ти казваш, ами, аз, аз нямам понеже мене да ми е кофти, помощ, аз не, не мога съм. да взема решението. Да. И ту съм така, ту съм така и такова. Аз вземете вие по едно решение. Нали? Кой колко има, дайте. Ние не, Чакай, не можем да се нали ние сме те избрали, да. за да си лидер ти да взимаш трудните решения. Ако, <същи> извинявай, <същи> ако едно време 99-та година Иван Костов беше казал Пичове, я е една сметка дарителска за да ще пускаме ли натовски самолети да бомбардират сърбите. Една дарителска сметка ще пускаме ли руски самолети. И която повече ще вземе решението. Ми къде да сме днес? Да, да голяма автогол. голяма автогол днес дори срещнах едно а, смешно меме с културния министър и Кирил Пътков, а, който така надписа отгоре е казах ти, че тази цигарка е много така, много добра. Нали, просто си казваш, той човек, а, -със всички, е човек с всички, ли си е. Какви са тези работи? Така, че Както с... би казал в такъв случай културния министър, щастлив ден! <laughs> Ми това е много готин финал, по да ти кажа. <laughs> да си пожелавам щастлив ден и утро, разбира се, и да знаем, че може да стане и по-зле, което означава, че сме оптимисти. Винаги оптинисти. може да стане по-зле. Да. И а, да се срещаме пак да си говорим по а, важни теми, по теми, които са ни интересни, каквото ни е а, приятно и каквото имаме нужда да споделим. Аз съм тук. Така, че С най-голямо си... удоволствие Кога и ще не? очаквам момента, когато а, толкова няма да има какво да става в политиката, че да ме викнеш да си говорим за културния живот. За културния живот, да, да. добре, добре ще го запомня. Когато свърши политиката да ме викнеш за култура да си говорим. Правим го.